И здравейте всички, аз съм Дамин Шип и днес снимаме поредица на Sans Security Tomorrow. Играта е от май 2008-2009 година. Според мен графиката има хубав... Графиката има войне. Според мен играта има хубава графика. It was 1995. И ако ви хареса, пишете в коментарите. И така, нека да започваме да пръскаме канчетата, защото някакво правя. В момента ще играем мисия първа. И сега един момент ще пи малко вода, докато чакам. Ще ме извините. Така. Значи, според мен нямам никакви забележки върху играта. Добра си е графиката. Ако се чудите с кои оръжия почвате с едно едно оръжие М4, което като му дадеш там определен ковчег, слага заглушител и оптика. Един пистолет Макаров. Третото е едно СМГ от CS, както ги знаете. Виждате, ето с първия в ляво с такова оръжие. Аз сега след малко ще ви ги покажа. И с една като помпа, като пушка полицейска. Знам, че тук графиката е малко гадна, но в самата игра графиката изобщо не е гадна. Може да ви дам и линк към теглянето на тази игра. На мен преди много ми харесва. И улях се много да говоря, така че по-добре да играем. Ето ги. Ето тук почти. И сега ви сева чекпоинта. Ето го пистолета, към него десен бутон. Така. Ето го и това, към него десен бутон. СМГ-то. Так. И великата помпа. Така. Сега. Чакай. Табак, нищо не се чува, бе. Тук има и бомби. Един момент малко да стъквам, да си го пусна по-скоро. Така вече бия. Не знам, малко е тъпо да презарежда. Чувам, че някой вика, така ще по-добре да влезе в тази стая. Тук някой... И сега извинете за записането в чата. И тук може всичко остане. Така... По принцип... Става тук. Няма да се разбере. Ето ще го празнаш. И тук би трябвало. Не ще ползвам това оръжие. И сега днес става. И някакъв дами господа хвърля бомба. По-скоро полицай хвърля бомба. В газето. Са един хедшот от мен. Опа, извините, че битка си пусна на пауза. Само подредала мерси. Нищо няма бедник. Тук може да стварям. Така, yes! Така, спеш... Вий! Беше яко нещо. Опа, изтървах самагът. Оля боже. Така, тук никой няма.
ние както винаги играем полицаи, защото съм пич. Някой тук, някой да преди малко запали, то споделя ако му събере тук. Аре, пич. Въй, не! Я се бъга. Аре, пайса, бе! Въй, не! Аре, бе! Така. И сега сеемва на чекпоинта. Аз само правя демо на играта. Колко стана? Аз само правя демо на играта. Така, тук нещо ме намери пищане. Къде е пич? Много сега не ми сега малко да постреляме с това, защото съм пич. Май бомба се хораше с гъто, я? Да, за гъто се хораше. Тук, от тук по предния епизод действа главното. Сега трябва да дойде до тази врата. Това е тук на скритие, дърпате ръчката и вече се уръснала играта. И сега от тук са плачени тъпи пичове, майка ни. Опа, изници от играта. Къде се бе? Или милиардерският силандурен. Лекна ме. Още някой да има. Малко да си продаде уредите. Това се продава купа е по дяволите. Извинете, ако има лек лак, но просто те много ми досаждат нещо и ще умрат. Още някой има. Вижте, наскачи мото. Значи сега, ето вижте, взема М4, слага заглушител. Една оптика, защото в тази мисия по принцип сега не взема чекпоинта. Ако ви харесва графиката, дайте един коментар и гледайте се. Сега какво за правилно гледаме снайпери? Сега махайшко! Сега ще ги научат тези пичове. Не, защо сега презареждам да му се не види? Въй, не, благодаря на тези пичове, че ми помогнаха малко. Видяхте ли това така, виж? Гейца. Вика само да забудига. Престете. Това ще бъде голям тъп фейл. О, мален пише умра. Не, фак. Ох. Сега то ще се пути да вината, която направи. Въй, я го то скорее си мога да. О, запали се да се стоплим. Олекна ме. О, не ми олекна. Всичко трябва да правим, не лечко става. Въй, как ми я задориха прочи тези пичове. Помпата нищо няма, не? Да. И сега... Пускайте. Не, но съм тъп! Не, поне да е бомбичка. Имам една флашка или някаква. Значи, по принцип... Ето ви го финирчето. Това сега би трябвало да бъде Макаров, ако не се лъжа. Да. Аре, му има пише много бавно.
Гледай, че како прави Макаров направо. Ще кажа ти, че стрелянка помпа. И най-много ме кефи с стълбата, гледайте. Гледайте сега. Не! Опа, извиня, че просто натискам вместо да насна F. Вместо да натисна F, натискам G по погрешка. И това ми е просто такъв стар навик. Добре бе, сява чекпоинта и падам долу. Къде ма, че пичу маги няма. И така да влезем с злом в къщата. Не, този просто няма да не види. Аре, 3, 2, 1, пичове. Развихрете се! Мале, майко мила. Убига. Не, няма да посмееш. Мале, то съм разникнал право всякъде го такова. Преди да не ходя с толкова са оръжие. Не, че пистолет за той път си купи много силен, само че... Тук трябва много да внимаваш, защото маняка. Сега каквито изгледат както този, дами и господа. Мале... Вече разбирам, че има така. Дами и господа, много внимавайте просто. Сега някъде пичуе, мачка къде са пичуе, мачка пичуе къде са. Що взех това? Опа. Деца. О, да, ми господа, само помните за ползва, знаете. Много съм крив. О, не! Майки. Опа, извини за убията, но какво направя. Айде да се не какво ще кажеш. АК-47 не ползвам такива оръжия. Просто съм фен. Тъсах само стана. Тук няма нищо. Нищо! Добре. И значи мога да направя по-скоро цяла поредица на тази игра. Само че всеки епизод ще минам по една мисъл и без това са много големи, така че докато ги кача в YouTube. Моите пичи малко тук се объркват. Те са ботови, както знаете. И вече ще му пристрелка, да не господа. А само, че от тук не знам. Би трябвало на GPS да звучи на там. Там колко те на отзаде. Добре тогава. Би трябвало тук да видим сега. Както показва на картата по-скоро или на GPS-а. Ето би трябвало да някой да ми господа. Тук предимно за по-тъпичи, които тук излизат с пистолет. С такова просто много тъпи мога да я казвам. Защото в по-малките райони не се излиза напълно по някакви стъпала не се излиза. Чао! Който може да се крие, аз те са не гледайте. Те са направо и тримата ги изявах.
Само се оправят на големите бандичета, които не са. Само че тук има... Да. И това беше от мен. Аз съм The Meaning Sheep. И следващия епизод ще бъде с Quester Beer. И